Знаете ли какво си пеят стволовите клетки по Коледа? Аз ги дочух случайно, докато прелитах над лабораторията на биорегенерация, защото съм фея, нека да не забравяме. Ето какво се чува от криосъдовете. Само слушайте. Над азотните полета пеят весели звънчета. Раждането вече мина, замръзиха ни стотина. Замръзиха ни стотина. Хайде всички стволовите клетки, никой не чувам да пее. В студените касети пеят проба клетки слети. 20-та година мина, хей азотна зима. Хей азотна зима. Всички. Хей азотна зима. Хей, азотна зима. Браво, така ви искам. Те не пеят само една песен, ще ви кажа, пеят още песен. Тихо се сипе течен азот, пази ни той за нов живот. В тих контейнер ехче уют, кротко си спим ни във вечен студ. Ако искате още, пишете ни в коментари. Може да ви запеем още нещо. Иначе ни споделете кои са вашите любими детски коледни песни.